Преди 60 години в Йерусалим се провежда един необичаен съдебен процес. Обвиняемият е Адолф Айхман, специалният експерт на Третия райх, натоварен с задачата да организира депортацията на евреите от териториите, окупирани през Втората световна война. Процесът срещу Айхман е може би най-добрата илюстрация на начина, по който обикновени хора са участвали в извършването на необикновени зверства. Виктор Барух е български писател, автор на десетки книги. След 9 септември 1944 година той става член на Съюза на българските писатели и по-късно главен редактор на издателство Български писател. Той много иска да присъства в залата по време на процеса. Очуден съм, наистина, че минаха 60 години от процеса срещу Айхман в Йерусалим. Тъй като беше важно събитие и установих и сега, като си мисля колко силно желание имах да отида в Йерусалим, пристигнах, където се гледаше и процеса в Бейтама, в Народния дом на Йерусалим. През 1961 година Виктор Барух става единственият журналист от социалистическа държава, който присъства в залата по времето на процеса Айхман, казва той. Причината според него е, че социалистическите страни бойкотирали процеса, защото не били допуснати до предварителните разпити на подсъдимия. Аз имах някаква бележка от Съюза. Те ми дадоха някакво разрешение там, но аз ползвах обикновения вход за всички. Нареждах се, имаше опашки за мъже, опашки за жени. Един по един се приглеждаха и така влизахме в зала. Аз можех да се отбивам в стаята за журналисти, може да отида и в залата. Горе обаче забелязах картечница на покрив. Имаше картечница, защото се говореше, че може да се предприеме някакъв опит да освободят Айхман от процеса. Така че явно са взели всякакви мерки и срещу това. Нацистка Германия избива 2/3 от всички евреи в Европа. 6 милиона души. Ако запазим минута мълчание за всеки един от тях, ще мълчим 11 години и половина. След края на войната хиляди нацисти успяват да се скрият, да живеят по чужда самоличност и да избягат от правосъдието. Има сведения, че до 1951 година с помощта на католическата църква са издадени около 120 000 фалшиви документи за самоличност. Техните притежатели се отправят към Южна Америка и преди всичко към Аржентина. На повечето от тях никога не е потърсена сметка за постъпките им. Адолф Айхман е изключение. Заловен е в Аржентина от израелските тайни служби и е изправен пред съда в Йерусалим. Аз попаднах всъщност в един от най-интересните дни на воденето в процеса, това е неговия разпита на Айхман. А той, тая кабинка, в която беше оставен, с огнеопорни стъкла, и той е облечен официално с автовръзка и просто и двама полицаи от двете му страни, по един до него, вътре в тази кабинка. И така, каквото имаше разпитващите или други да му предават, в течение на разпита даваха му ги там до кабинката, той ги връщаше на човек. И така се водеше процеса. Делото срещу Айхман започва на 11 април и продължава повече от 4 месеца. Присъдата е произнесена на 12 декември 1961 година. Защитната теза на Айхман е, че той само е следвал заповеди и не е имал никакво влияние за взимане на решения в нацистското управление.
главният прокурор Гидеон Ауснер излага обвинението си в рамките на 56 дни. Той представя стотици документи като доказателства и разпитва 112 свидетели. Повечето от тях са оцелели от Холокоста. За мене винаги беше много интересен характера на публиката, която изпълваше залата. Имаше близост между нас на опашките сутрин, когато трябваше да се влезе, притърсваха всеки там. И извън заседанията имаше кафе или нещо такова и се опитвах аз да заговоря. Те си личаха, понеже беше летно време, по къси ръкави, всички беха с номера от лагерите. И така се опитвах да разкажат нещо, ако не е свързано с Айхман, но за техните преживявания те не искаха да говорят за това. Не искаха. Прокуратурата успява да докаже, че Айхман е посещавал места, където са убивани евреи, включително Хелмно, Аушвиц и Минск, и е знаел, че депортираните са били убивани. Един път се случи, някакво брожение настъпи в залата, заседателната зала, де се водеше процеса, някакъв шум, някакви викове и председателя на съда нещо остро изрече срещу публиката. На другия ден разбрах какво е станало. Обадил се един от публиката при разпита на Айхман за един лагер, където е бил този човек. Между другото, публиката в залата беха предимно хора минали през лагерите. И разбрах, че един от залата при разпита на Айхман за негово пребиваване в един от лагерите, на което той отговорил, че не помня и така, този скочил, казва, както ми преведоха, куче, не помниш ли той и оно и не. И това предизвика някаква суматоха и тогава председателят каза, тишина в залата или всички ви ще изгоня. Айхман е признат за виновен по 15 обвинения. Те са за престъпления срещу човечеството, военни престъпления, престъпления срещу поляците, словенците и циганите. Съдиите го обвиняват за виновен и за ужасните условия във влаковете за депортиране и за това, че е събирал евреи за запълването на тези влакове. Айхман е членувал в три престъпни организации – Гестапо, Службата за сигурност СД и СС, военизирания корпус за охрана на висшите функционери на партията. В присъдата си съдиите пишат, че Айхман не само е следвал заповеди, но и е вярвал изцяло в нацистката кауза и е бил ключов извършител на престъпленията. Съдът го признава за невинен за това, че лично не е убивал никого. Разбира се, аз всичко тогава го помня, картина след картина, може да се каже, ден след ден. Много впечатлен от всичко това, което виждах, долу на екрана и вътре в залата. И не мога да го забравя, разбира се. Не мога да забравя това до ден днешен. Айхман е осъден на смърт чрез обесване. През следващата година защитата на Айхман обжалва присъдата, но Върховният съд на Израел я потвърждава. Малко след полунощ на 1 юни 1962 година Айхман е обесен. Делото е следено от хиляди хора по света и предизвиква голям международен отзвук. 60 години по-късно разказите на очевидците служат за напомняне, че всичко, което се е случило тогава, може да се случи и днес. Тогава една цивилизована държава успява да построи перфектно смазана индустрия за смърт с участието на милиони обикновени изпълнители. Днес светът не е станал нито по-мъдър, нито по-хуманен.